С Бойчо Попов, главният редактор на Investor.bg, който ще направи отчерк на важни събития от миналата седмица, поглеждайки, разбира се, към бъдещето, неясното бъдеще. Бойчо, здравей! Здравей, Деляне! Радвам се да съм в студиото. Да се смей. Миналата седмица беше поредното доказателство как пазарите се намират в едно деликатно положение, в търсене на посока, флиртувайки между загубите, печалбите. Тази седмица за какво ще говорим повече? За загуби или за печалби? Прав си, миналата седмица наистина изпрати фондовите борси до нови рекорди, макар че всъщност отбелязахме всъщност през миналата седмица кръгла годишнина от горе-долу кръгла годишна от началото на пандемията, която всъщност изпрати първоначално пазарите надолу. През миналата седмица видяхме ръст, макар и в петък повечето борси, особено в Европа, да изпуснаха леко парата, например германския DAX, но въпреки това той вече добави повече от 3/4 от най-ниското си ниво, дъното, което беше достигнал през март миналата година, т.е. преди една година горе-долу. При всички положения анализаторите и участниците на фондовите пазари ще бъдат разкъсани, както и ти каза, от една страна между надеждите, които по-бързата вакцинация на редица пазари предоставя за по-бързо възраждане отново на економиките и връщането ни към стария начин на живот. Но от друга страна и опасенията, свързани от една страна също с бавния напредък на някои държави във вакцинирането, например Европа като цяло се справя доста зле, Европейския съюз имам предвид, и от друга страна опасенията, свързани с повишенията възвръщаемост по държавните ценни книжа, първо на лице в Съединените щати, а малко по-късно и в Европа. Нещо на тема, на която анализатори и инвеститори отделят все по-голямо внимание. От тази гледна точка с много голямо внимание проследихме заседанието на Европейската централна банка през миналата седмица. С още по-голямо внимание инвеститорите ще следят и изявленията на Джером Пауъл след заседанието на ФЕД, на което не се очаква някакви особени промени, но пък самото изявление на председателя на Федералния резерв може да даде някакви насоки за това как се възприема в бъдеще тази тема и също така вероятно ще има повече насоки за по-висок до някъде ръст на икономиката и заетостта. С какво ще запомним заседанието на ЕЦБ от миналата седмица? На мен ми се струва ключово, че всъщност ЕЦБ проявиха желание да контролират цялата крива на доходността. Да, това от една страна промяна в посоките, до някъде промяна на посоките, не обаче в такава степен, в каквато сме виждали в Япония. Знаем, че Японската централна банка преследва по-различна парична политика, свързана с изцяло контролиране на кривата. Това поне за сега вероятно няма да го видим в Европейската централна банка. Това, което видяхме от заседанието, че все пак беше увеличен обема на закупуванията по пандемичната програма. Т.е. обема се увеличи с 500 милиарда евро до общо 1 трилион 850 милиарда евро. Също така и темпото на месечните покупки се ускори, може би в опит да се успокоят допълнително пазарите. Освен това, действието на програмата също се увеличи с 9 месеца до март 2022 година. Разбира се, това е сегашната ситуация, може да бъде увеличена и допълнително. А пък Кристин Лагард подчерта преди всичко на фона именно на скорошното покачване на възвръщаемостта, че Централната банка ще се опита, цитирам, възможно най-дълго да поддържа изгодни условията за финансиране за реалната икономика и в случай на нужда да преразгледа фазата за краткосрочно по-високата инфлация. Така че и по отношение на инфлацията също могат да се очакват някакви изменения в вижданията на Европейската централна банка. Къде ще бъде акцента от изявлението на Джером Пауъл тази седмица? Какви са очакванията? Трудно ми е да кажа, като цяло се очаква естествено да няма промяна. На какво ще обърне внимание той?
и връщането на доходностите. Ами точно така, на фона на това, че през миналата седмица темата отново влезе в под прожекторите, така да се каже. Както казах, не се очакват някакви незабавни решения за лихвения процент. Той си остане същения, както и разширяването на биланса. То ще остане непроменено, но доходността в дългосрочния сегмент по американските облигации се повиши доста рязко. Пазарен интерес наистина могат да предизвикат изявленията на Пауъл. По-специално, при всички положения изглежда, че членовете на комисията за отворения пазар не са поне за сега притеснени или недоволни от по-високите нива на доходност. В последните им изявления поне не си личи някакво притеснение, особено на фона на приемането на шестия пакет от мерки от страна на Съединените щати. Вероятно ще има обаче, както казах, корекции на икономическите перспективи в посока по-нагоре, както и на инфлацията, която вероятно също ще се покачва заради по-високите харчения, може би на домакинствата. На път за промяна на ключовия лихвен процент също изглежда доста плосък и може да бъде променен, обаче в перспектива за по-далечно бъдеще, както споменах. Едва ли на това заседание ще има някакви промени? Ако замесиме темата за вакцинацията, защо се, както спомена ти, Европейски съюз определено не е пример за справяне с вакцинирането на европейското население? Каква е причината всъщност? Къде се появиха... Диляне, рискувам отново да му обвиниш в твърде голям песимизъм, както преди две седмици, когато си говорихме. Тогава обвиних в драматизъм. Драматизъм. Сега може да бъде и песимизъм. Не знам точно какво, но наистина ваксината на AstraZeneca, която някога беше доста голяма надежда да бъде опора за защита на голяма част от света, не само на Европа, така в момента се остава много, много забулена в противоречия, тъй като все повече държави, особено в Европа, прекратяват вакцинацията, макар че учените предупреждават за необходимостта правителствата да действат много внимателно с нея. Така, например, през последните часове и Нидерландия се присъедини към списъка, нарастващия списък от държави, които за сега поставят на пауза вакцинацията. Например, големи региони в Италия, не цяла Италия, но Северна Италия също прекрати вакцинацията, Ирландия също така. И въпреки, че в различни страни регулаторите от Европа до Азия дори заявяваха, че няма индикации за пряка връзка с вакцинацията с някои нещастни случаи, включително и в България от края на миналата седмица, тези съобщения за сериозно съсирване на кръвта след получаването на тази ваксина предизвикват поредица от спекулации, които се простират из целия свят, чак до Тайланд стигат. И то на редица неволи, предизвикане, например, и от недостатъчните доставки. Това продължава да бъде източник на лоша новини около самата компания като цяло. Тези лоши новини започнаха още преди седмици с опасенията относно първоначалните изпитания на тази ваксина. Сега се простират до потенциалната, например, колеблива ефикасност на ваксината срещу новите варианти на коронавируса, за които чуваме. И въпреки, че някои държави преустановяват използването на този препарат, повечето държави пък за сега предприемат мерки, за да защитят собствените си запаси и от тази ваксина, включително Съединените щати, макар че там пък се появих информация, че има доста неизползвани количества от нея, като по този начин пък блокират усилията за преразпределяне на доставката. И на този фон ситуацията в България не изглежда много по-различна и много по-радостна от тази в Европейския съюз, защото при нас вакцинацията в момента процеса сякаш е на стопиран. Добре де. Знае ли се в края на тази седмица ще имаме ли становище от Европейската лекарствена агенция? Ами имахме... За проверките. Защото вчера, ако не бъркам, премиера Борисов спомена някаква ориентировачна дата и ден от седмицата. Четвъртък, примерно. Не знам точно какво писмено становище ще изисква. Той е при положение, че Европейската агенция вече неколкократно каза, че няма такава връзка и че няма опасност дори за граждани над 65 години. Вероятно,
има предвид допълнително изследване, което ще, вероятно ще бъде готово в края на седмицата, което не е фокусирано само върху AstraZeneca, върху всички допускани в Европа ваксини, тъй като има странични ефекти, докладвани са странични ефекти и за вакцинирани с другите две допуснати ваксини. Казвам две, защото четвъртата на Johnson & Johnson все още на практика не се разпространява в Европа, макар че получи зелена светлина в края на миналата седмица. Като цяло наистина изчакваме това, тъй като България наистина разчита най-много на тази ваксина. Лошото е, че тези послания накърняват до някъде готовността на населенията не само в България, а почти навсякъде в Европа. Има огромно недоверие към тази ваксина във всички държави в Европа, с изключение на Великобритания, която е родината на тази ваксина, където пък е точно обратното. По данни от анкети на YouGov, британците смятат тази ваксина на AstraZeneca и Оксфордския университет за най-надежната спрямо останалите, които са допускани. Точно обратното на това, което виждаме в Европа, където масово европейците искат аналог, някаква алтернатива на тази ваксина, да разполагат с алтернатива. Добре. Предлагам ти да минем към предстоящи събития. Съвсем да ги штрихираме. Ами, предстоящи събития, да. Аз, както казах, ще следим в сряда решението на Федералния резерв. По отношение на другите данни нямам особено голям набор от данни, които ще очакваме, но със сигурност във вторник интерес ще събудат данните за търговията на дребно в Съединените щати. По принцип има объркване на чувствата по отношение на в Германия, когато всъщност във вторник се очаква също се очакват там и данни за конюнктурната анкета на Центъра за икономически развитие ЦЕФ. Да, за икономическите нагласи. Икономическите нагласи, където също очакваме някакви интересни данни. Там има объркване на чувствата. Оптимистите като цяло взимат надмощие в последните анкети на Сентикс през миналата седмица. И от ДК Банк, например, очакват същото и за икономическото развитие на ЦЕФ през март. Вероятно ще последва леко покачване както на оценката на настоящата ситуация, така и на перспективите, очакванията за бъдещето. Какво друго още ще очакваме? Разбира се, има корпоративни данни. Продължават корпоративните данни, които ще следим. Като освен на финансови отчети, много компании ще представят и годишни, ще дадат и годишни пресконференции. Става дума за Morphosis, Salzgitter в Германия, RWE, Volkswagen също така, за Zalando, Fraport, Wacker Chemie. Също така очакваме годишната пресконференция на BMW, годишният финансов отчет на Мюних Ре. Като цяло финансовите експерти и наблюдателите на борсите очакват продължаване на тенденцията, че цикличните акции да продължават да трупат ръстове. Вероятно те ще създадат добро настроение на фондовия пазар, т.е. акции, които на компании, които са зависими от цялостното развитие на икономиката и чието цени до сега бяха по-слаби в рамките на корона кризата. Като цяло обаче много от тях вече са отчели в котировките си положителните неща, така че някои от тях може да нямат голям ръст. Като цяло обаче повечето анализаторите са на мнение, че европейският пазар на акции не е в балон все още, така или иначе, така че не се очаква някакъв срив, а по-скоро се очаква или оставане на някакво плато като сегашното ниво, или малко по-бавно нарастване на акциите, на цените на акциите. Добре, аз само ще спомена една статистика от миналата седмица, всъщност икономическите доклади от петък и всъщност дума за индустриалното производство, изключвайки сектора на строителството в еврозоната, което расте с 80% на месечна база през януари. И така всъщност не Германия става двигател в резултат на тези данни, а отчетените са положителни движения, особено при Франция и при Италия, което до някъде е добре всъщност. Да. Да. Само това исках да маркирам.
Имахме известно време, затова държах да напълня. Ами добре, Боба, благодаря ти. Ами и аз благодаря. Може би, ако има време, да припомня за нашите зрители, че днес стартират сезона на събитията, които организира Investor Media Group с Knowledge City. Първото събитие, което ще се излъчва и на нашата нова платформа Investor Media Pro. Добре, Лумен град. От 14 часа и 15 минути наживо ще се излъчва в новата ни платформа, както и на InvestorBG. Ще имаме интересни гости, така че всички, които искат да се осведомят за новите тенденции, могат да ни гледат. Добре, 14 и 15 часа от днес. Стриминг платформата Investor Media Pro, сайта InvestorBG, Facebook страницата на Bloomberg TV България. Съответно, заглавия, кои технологии превръщат град в умен и как интелигентните транспортни системи могат да улеснят ежедневието ни и какви са предизвикателствата пред широкомащабното внедряване на 500-то поколение мрежа. Да. Накратко това са темите, които ще обсъждаме. Чудесно. Благодаря ти. И аз успех. Благодаря. Бойчо Попов, главният редактор на InvestorBG. Приключваме с този седмичен обзор.